Добър вечер, уважаеми дами и господа. Здравейте и добре дошли от Саудитска Арабия, където днешният ден посветен на квалификациите за световното първенство през 2022. В нашия ефир целият фокус е изместен към азиатските квалификации, а в следващите 90 игрови минути ни чака сблъсъка между Саудитска Арабия и Виетнам. Считана за един от най-успешните азиатски отбори в футболно отношение, отбора на Саудитска Арабия е категорично големия фаворит в днешния сблъсък. И от гледната точка на домакин, и от гледната точка на традициите, на историята, на моментната форма дори, Саудитска Арабия влиза като големия фаворит в днешния двубой срещу Виетнам. От другата страна, за първи път в своята история, като цяло Виетнам се класира за тези квалификации за световното първенство. Достигна до този третия етап, като един от най-добрите втори отбори в групата на втория рунд. И ако сте гледали внимателно и нашата студийна програма, доста сложно, доста странен дори на моменти е формата, който предлагат азиатските квалификации по пътя към Катар 2022. Но така или иначе те първа и за това ще става дума. Едно е сигурно, днес Виетнам се надява да започне с успех, противно на логиката, противно на прогнозите и противно на очакванията. Виетнам вярва, че може да поднесе голямата сензация още в първия сблъсък от третия кръг на квалификациите за Мундиала през 2022 година. Имате шанса да зърнете и двете 11-торки. Набързо ще ви преведа отново през тях, започвайки от състава на Саудитска Арабия. Успяхте да видите как изглеждат 11-те, на които се спира французина Ерве Ренар. Под рамката на вратата